vali grmi da momčeto. I za Zetja Vansko, nepobedivija odlomačene u Svidikovina. Hajde! A velaka ja giditalo, Bog čotaj mo prav. O Toško. A velaka ja giditaro, Toško, taj občo, taj nego se me isto. Negdje gina baba, vali garbi, na momčomu barvi, vali garbi, na Toškomu barvi, vali garbi, zastajaki te kone im barvi, vali garbi, mnogo im barvi, hajde! Za Konvasko i za Marta. Eftino lel, eftino piknel, всичко сам. Постигнал съм се издигнал. За Конваско и купила Марта. Не победи бите. Ефтино лел, ефтино pikнел, всичко сам. Постигнал съм се издигнал. Има жените що балат и най-красивите деца. Вали гърби и на маняка и пак му върви, на финала ще ви чака. Вали гърби, ефтино купува. Вали гърби, ефтино про. Ой, аша е Тошко се. Слушайте най-новото само в студио Цецко Микс. За шампионите на Ботевград. Ajde Senčo, Laminor. Za šampionite na Ботевград. За Марта и Васко. За Марта и Васко. Има ли желаещи да заповядат? Елате им на ринга. Ave mangi coringo, tenela obocero male. Lidaran kaligasta, lidaran kaligasta. Kanai gidepe otoško taj oboczo, a kale dile grastenca. Najkoj marolen, Ромален, ando Ботевград, за Арлен най. Не може да ни стигнете, не може да ни гърнете. Енела от Тошко. Вие слушате най-новото само в студио Цецко Микс. За Конваско и за Марта. Айде Сечо, газ, газ. Дай малко темпо. Рак, чак, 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 чак. Так, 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 чак, чак, чак. Так, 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 так. Хайде, продължавайки чака.
Читинайлоното само студио Цецко Микс. Oh,